Здравейте всички, аз съм мистър Джакпот, добре дошли в Евротрък симулатор, поредицата, в която харчам милиони за камиони. Деца вика, имам само един камион още да купя в тая поредица и мисля, това ще е последния епизод на поредицата, не на Евротрък, на тази поредица, където си купуваме всичките камиони в играта. Имам да си купя само едно Ивеко, хората са казали от Ивеко бегай далеко, така че преди да купим Ивекото, да го нафрашкаме с екстри, да го апгрейдаме и да го направим супер чук, праскайте лайка. Да, разбира се, и линка за Озон, защото Озон ме подкрепят винаги, когато ползвате пакта и пакта тек в Озон, когато пазарите ви дават 10% отстъпка, така че възползвайте се. Така спестявате пари и персонално ми помагате на мене, като наштракате отдолу линка да разгледате промоциите и ако си купите нещо задължително промокод пакта. Първо ще ви покажа кое веко имам аз. Дет са вика, ето го, това модерното веко, което е черното, направил съм го като бокуджийски камион, така е съм го кръстил бокучарника, но директно се запътваме в дилъра на камион. И по-специално дилъра на Ивеко, защото те си купим първото Ивеко и ще го нафрашкаме с Turbo Extra. Ето го този камион, който ще нафрашкаме с екстра. Аз имаме те модерните. Всъщност и това има, мисля, че Highway, MyWay, не му знам далаверата, пак ще говорим глупости, няма се преснят. Аз съм мистър Джакл, правя се код, си искам, играя с играта, както си поискам аз, така потребителска конфигурация и директно го запукваме. Искам голямата кабина, разбира се, защото това е все пак огромен мощен камион, който е само 410 конски сили. Няма да му сменям отзаде далаверите. Ще го оставя само с една ос. Искам най-хубавия мощен двигател, 560 коня. Искам една хубава скоростна кутия, искаме тази 12 степената скоростна кутия. Оттам директно се запътваме вътре. Това табло, о, какво ли го е, какво матрач, направо бомбонец. Я да видим модерното табло. Модерното табло, матрака стана малък друг цвят. Я да видим по самото табло, изкочи навигация. Изкочи и телефон, между другото, слага модерното табло, защото тук една пластмасата е една идея по-добра, отколкото тук. Тук мирише на ефтино, тук вече мирише на малко по-скъпо ефтино. Деца вика, това е. Навигацийка, телефон е, тук нямаме дигитални копчета, мопчета, всичкото е. Така. Сега, преминаваме към света. Искам да го направя оранжев. Не знам защо, но макефи оранжевото и век. Оранжев камион нямам до сега, така че ще го направим оранжево, свето оранжево. Даже искам още малко по-оранжево. Искам така. За това се представях аз. Искам да почнем вънка с екстрите. Разбира се. Какво? Искам да маха маус по си, а така искам да го направим яко да изглежда. Го разбира се, гуми му купуваме, защото без гуми това е веко, направо ще се фърлим някъде надалеко. Сега слагаме и разбира се турбояки степенки. Така мисля, че е окей, отпреде. Тук пишем джакпотен, тук пишем пакта! Така. Голямо огледало тук долу, разбира се, може да му сложим и някакво. О, къде е добре? Или черна. Черна обаче искаме е така. Така е пак ефтенка. Тази. Не. Това е лъщяща, грозна, черна пластмаса. Искам нещо матово, сякаш бел. Това оставяме в. Тук слагаме турбояки мощни далавери, защото трябва да има далаверки камион отгоре. Така. Ако случайно возим някакви извън габаритни товари, разбира се, малко и допълнителни фарове ще му сложим. Мисля, че тези ще му отиват. Я да ви отстрани как е. Добре, 4, мисля, че са напълно окей. Няма да заслепяваме много хората. Отпред решетката му слагаме ли? Няма да му слагаме решетки, защото аз не обичам решетки. Тя да им праговите. Такъв флип, може да му слагам. Добре, али това го оставяме. Това го оставяме долу горе. Отзади нищо не може да пипаме. Влизаме вътре и почваме тук с аксесуарите. Шушанка ще изберем. Навигацията пречи да сложим. Разбира се това. Слагаме легенда, защото сме легенда на. Не, оранжевкото, искам оранжевкото. Не това. Искаме това оранжевкото да се отива. Слагаме легенда, разбира се, защото сме легенда на пътя. Те ще ги направим ли сега пак да са накриво? Къде е векото? Къде е веко? То няма и веко май. Верно ли няма и веко? Ето има и веко да вера да са журка там. Зарчето, разбира се, къде е без зара? Казах зара. Черното зарче, защото черно се отива с оранжево, не бял ще. Бял по-ми харесва. Общо взето поприключахме с камиона, ядем тук огледалата. Тях трябва да ги разгледаме отвънка. Волана мога да сменем. Ядем. Това е по-добре. Това е по-добро кормило. Няма да му слагаме тук, разбира се. Слагаме една навигация, защото трябва да имаме 6 навигации. Плюс такова. Кажете го компас, обаче няма място за компаса. Това лампа ли е? Много странна лампа има това е веко. Добре, сенника. Шторички мога да му слоим, перденца. Перденца е някакви такива шаренки. Така, и веко да има перденца черни, червено.
Или това. Ай, това мисля, че е добре. Я да видим отвънка как са. Как се виждат. Те не се виждат, перденцата отвънка са скрити. А така, това е нашия нов камион и директно потвърждавам. Потвърждавам покупката. Давам замяна, защото вчера правих стрим и си купих кола на стрима. И когато влезете в синглплеер с тази кола, тя автоматично се превръща на Scania и така мога да фармите парички между другото. Така че давам замяна и те ще ми дадат даже парички. Не, няма да дадат парички. Поздравления, разменихме се старата Scania за нова, за този турбояк. И веко бягай далеко. Пичи. Ето го оранжевия звяр. Може да ми давате идея за име. Вънка вали дъжд, гръмотевици. Бясно е, бясно е. Сега, първото запалване на камион, разбира се, ще това е чест. Да, ми въртка ми ключа. Бих казал безшумен камион в ниските обороти, но като му даде малко повече газ, почва да се чува турбинката. Я да му видим светлинките. Да му видим светлинките. Искам да пусна всичките покривни, мокривни, всичко те, що имам на далавера. Така, трак. Къси, дълги, къси, дълги. Вижте, супер е. Пускам и те за съджуркат. О, много добре се съчетават. Много добре се съчетават даже. Огледалата трябваше да барнем. Останахме с тъпите огледала. Не, не. Напусни, напусни. Добре, оставяме ги така огледалата, макар че черното отива на оранжевото. Пренасяме се вътре. Какво мога да разгледаме? Бордовия компютър е на български. Това ме радва супер много. Вижте, бордовия компютър на камиона е на български, което е супер яко. Аз отивам да намеря някаква доставка, хубава, така да мога да го натварим тия 530 коня, да видим дали ще издържат. Разбира се, какъв по-подходящ товар за този оранжев красавец от 20 тона оранжеви портокали? Разбира се. Ей, това е далаверката, 20 тона оранжеви портокали. Мале как заходих като пълен ненормалник, такъв голям плац. Вижте, барнах огледалата, направя ги оранжеви, защото дразниха ма такива стокови огледала. Ето, закачаме го, товарим аркенци и тръгваме 300 км, 20 тона портокали. Ще го изтестваме, няма да е магистрала, някакъв вид път е такъв Ще видите, няма да изрязвам кой знае колко много. Теглеме 20 тона портокали. Не знам какво правят тук в този склад тези портокали, но явно ще ги караме. Яко във Франция. Минавам на червено, защото мога да си го позволя и пичовете тук ще ме изчакат. Защото бързам, бързам. Дъжд се лее, пускам малко по-бързо чистачките. Съм отдал гъщица. Между другото, когато играя синглплеер, мога да дигам над 150, което е яко, но не знам с този камион надали ще мога да дигна над 150, освен ако не е по-надолнище и като го засилим хубаво. Сега ще разгледаме бордовия компютър, само да се качим на магистралката. О, сега забелязваме, че ми се спи и направо. Not good. А, не тука, не тука, не, не, не. За малко да объркаме тук нещата. О, стой, изключвам от скорост. Аз нощи играх с Шкодата. Откриваха картата, нощи само това правихме на стрима, обикаляхме, откривахме картата. И там играх с ръчни скорости общо взето и затова сега днеска се бъркам. Ето вече сме на магистралата, имаме няколко километра. Да разгледаме бордовия компютър. Той, както казах, е на български, е супер як. Информация за скоростта, разстояние, круиз контрол, скорост, гориво. Пак разстояние, колко може да минем с това гориво, колко гориво имаме, 1200-1300 литра. Това ни е разхода на камиона. Вода, масло, температура, разстояние, круиз контрол. Ами това е общо взето, нямаме кой знае колко неща. Но пък имаме часовник, имаме и термометър, 9,5 сутринта е 25 градуса, лют дъжд. Се сипе шушанка, не представя тя да кърши снага на таблото на Евекто. Кажем 93 км, 20 тона, май съм доста така за този камион. Между другото, Париж, караме към Париж. Париж е много интересен град в Евротрък симулатор. Интересен е на живо. Аз съм бил в Париж и пазя много яки спомени от там. Мръсна гъщица с метали 108. Ще го изтестваме, разбира се, на Макс. Знам, че това е симулатор за камиони, но аз искам да му дам пълна мощност, 120 на километража, 3000 оборота макс. Почва да засилва. Деца вика. 124 км, предприемаме изпреварване на колегата. Общо взето тук ги нарамехме. Два камиона, коли, автобуси. Ой. Аре бе, ще карате ли? Така не се прави, така не се прави, но в играта може да се прави, няма никакви проблеми и никакви последствия. Ще кара на дълги, да може да виждате и вие хубаво.
Защото късти. Бая дъжд са ли? От снощи между другото вали този дъжд в играта и много ма дразни, трябваше да преспа. Ой, тук автобуса закъсал. Автобуса закъсал малко. Няма проблеми, сложил след пича триионика. Да вземем отвънка. Якият готи кефи, ман. Сложил съм отстрани спойлерите, така трябва да харча една идея по-малко камиона. Но разбира се, аз когато карам на пълна газ, няма как да харча една идея по-малко, защото наистина съм му дал газ дупка и в момента разходен е 56 на 100, средният ден разход е 53 на 100, което е огромно за камион. Огромно. А аз го карам на пълна мощност, така че нормално да харча толкова. Междуто може да изпече слънце, както гледам, но може и да не изпече. Всеки момент, че ме се преспи, обаче е брутално. Имам да мина 217 км и да не заспа на вулана, защото не е хубаво да се заспия на вулана. Междуто, ако не сте ме последвали в Twitch, долу е линка за моя Twitch, където стримвам през ден, понеделник, сряда, петък и неделя. Понякога не мога да спазвам графика, но гледам да съм точен и да мога да го спазвам. Следвайте ме, от сега да ви излизат известията, но страшно интересни игри играем на стрим, много играем Train Simulator в последно време, се забавляваме. Както казах, играем и Euro Truck Simulator, като в момента съм си купил колата, така ли аз колата я продадах, пак ще си купя, и обикаляме по такива пътища на 68% по спомен. Съм разкрил картата, искам да я разкрия, ако може, на 95%, защото винаги ще останат някакви такива точки в градовете, и си мисля, че е невъзможно да я открия на 100%, но пък ако си поиграя малко повече, може и да открием на 100%. Времето е пред нас, ще решим и ще видим. Сега, вече сме във Франция и това не ми харесва, защото има страшно много каси. Мисля да е минало тук. Мисля, че тази е автоматична, но тя не е автоматична и трябва да спрем, разбира се, да се утрепим от скоростта. Така, спирай тук, давай, отваряй каста и да видим колко пари ще ни скоства. Това цялото удоволствие да минем по тази магистрала. Тък му се зарадвах, че е спрял да вали. Но не е. Така, пичуй, аз ви казах, че в началото на епизода това е последния епизод, защото на тази поредица специално, където се купуваме камиони, защото вече имам абсолютно мисля всички модели камиони в играта. Ако съм пропуснал някой, моля, кажете ми, ще се поправя грешката и ще запиша епизод. Но от тук нататък мисля да продължа с Euro Truck Simulator, като е модна, и по-специално да сложа някой як мод, в смисъл много модове. Да я направя така играта, че да стане интересна за снимане. Знам, че има България, някаква част от България, знам, че има най-различни руски мапове, знам, че има супер много най-различни камиони, които може да тестваме, да караме коли, камиони и какво ли още не. Така че от тук нататък очаквайте другата седмица да съм си моднал вече играта и да почваме нова поредица Euro Truck мод. Така ще го заглавим. И това са плановете за Euro Truck Simulator тук нататък. Чакаме, разбира се, новите апгрейди по играта, новата карта, която ще е Балтик. Но аз имам предположение, че тя ще излезе на 5 декември, това DLC, с разширението на картата, защото ако се върнем 2 години назад, даже 3, Франция, когато я пускаха, излезе на 5 декември. След следващата година, 2017 година, на 5 декември отново излезе Италия. И тази година на 5 декември най-вероятно ще излезе Балтик. Там разширението още 4 държави нагоре. Така че най-вероятно DLC-то за разширението на мапа ще е на 5 декември. И се обзалагам на бас с някой от вас, че наистина ще е на 5 декември. Защото 2 години подред на 5 декември са пускали тия яките DLC-та, които наистина разширяват мапа и картата и ви дават много път да карате още. Така че наистина си мисля, че на 5 декември ще излезе. Докато самия апдейт 1.32 уж казаха за края на месеца, но те го пуснаха само Open Beta. Сега трябва да слезем от тая магистрала, да минем през касата и да се качим една това път, тая националка най-вероятно, която не е платена. Която не е платена, сега ще видим какви кинти ще ни коства. Аз трябва да засека колко километра е дълга тая отсечка, която минахме, за да видим колко пари ще ни коства на километър. Но няма проблеми, тук се служим с перачката, защото идва на горнище и остър завой. Разбира се, няма да намаля много, защото ако спра по нагорнището, не знам дали това и веко ще може да изкачи байра. Ще го качи, няма проблеми. Ето го. Оп. Така е много трудно да се кара. Между другото, но искам да видя камиона отвънка, защото ме кефи. Така, минаваме от сам, където е автоматичен пункт и трябва да
29 евро ми взе за около, не знам, 70-80 км, което се супер яко много цифра. Да, тези, разбира се, пак съм ги объркал. Пак са накриво. Нещо не мога да ги оправя на джамеците, нещата. Уоу, да видим, тук няма никой мигач, пускаме, разбира се. То не че има коли, за кой да го пуснем да има. Поне малко от малко, понякога да сме изрядни. Остават ни 93 км, докато разтварям. И аз ви казвам, якото е на пътя, че няма да е магистрала. Също, разбира се, искам да ви напомня, че имам Discord сервер, където сме около 400 човека или 300 човека по спомен, не знам, може и повече сме станали. Там стават много яки разговори, много яки теми си пишем. Специално за игри, специално за Euro Truck Simulator, специално за Voice стаи, където може да си говорите, има стаи, където може да слушате музика, има стаи, където може да си играете игрите с приятели заедно, така че ако искате да ме последвате в Discord сервера, долу в описанието е моят Discord, официалният сервер на Mr. Jackpot. Там винаги получавате информация от мене, там най-лесно мога да се комуникирам с вас и последно време наистина си пишем със страшно много хора там, всяка сутрин се поздравяваме, добро утро, лека вечер, казваме си какви ниво ли имаме, какво не се е случило през деня. Общо взето много яко комюнити се създава. Леле майко, на две, на три гуми, няма проблеми. Добре, разминахме се, дори с много малко щити, само 5% по товара, не е проблем. Не е проблем никакъв. Така че, както казах, опа, чинги файците. О! Битката му поне е като на камион. Почти. Не е като на риндето. Нещо така. Остават ни 40 км наистина. Докато пристигнем, даже 38 вече. Летят много бързо тези километри. Опа, помислях, че тук трябва да доставям, а не. Трябва да завием и да се отбием тук в лево. Улево, вика, улево. Не знам защо така се гаврят с Ивекото, дето го наричат от Ивеко, бегай далеко. Аз ма кефи Ивекото, не е лош камион, за разлика само е това не ми харесва тук, и тези купчала. Тия купчала ми изглеждат страшно ефтино. Той камиона си е ефтен, между другото, ама някак си... Нима кефе тия купчета, можеше да ги направят малко по-добри. Телефон, разбира се, от 98 година, Nokia. Някаква. Диспонентите им не се обаждат. От друга имаме копчаля. Я да видим тия копчета бачкат ли там, като загася фаровете. А, бачкат, ето вратката се бачка. Чайте да не отнесем чичко полицай, че ще ни нахака една кой глоба. Кастофони, мастофони горе, много радиостанции. Всичките нужни неща за камиона са там. Вижте как се чупи ръчката на мигача, като го задам. Вижте сега. Так? Ако не е странно. Не е странно. Я опънем дългите. Колело. Франция е пълно с колелета. Ага, вземем го лекинко. Ако съм пропуснал на някой мигач, ако съм направил нещо, пак извинявайте, ма не съм професионалист, пичви. Играя играта за кеф. И така нататък, няма да се обяснявам вече. Тази навигация е много странна, която е фабричната на камиона. О, това защо така се е накриво стои, бе? Вижте дясното и веко. Надписа. Трябва да ги оправим, пичви. Трябваше да направят като пусна аварийките и тук е това копче червеното, което за аварийките, поне то да мига, ама. Ама уви не мига. Сега колелото, моля, вземете третия изход. Трябва да направят навигацията в играта да говори. Това ще е мега яко. Това ще е мега яко да ви говори навигацията, дори на английски да говори. Не знам как обаче биха го направили. Тогава наистина ще се почувствам като истински тираджия и тогава наистина само ще слушам навигацията и ще се махна тая карта. Но... О, това за първи път виждам такъв радар. Видяхте ли? Това беше знак с радар, където ми измерват пътя. Бургас има такъв, между другото, около връстното. Отгоре ви пише с колко километра карате и когато сте надвишили километрите и свети в червено. Ето го нашия склад, където трябва да доставим тези партокали. Надявам се. Само с 5% щити, но няма нищо. Ето го колегата с сканята. Вози, какво да прави? Люс. Разбира се, ще го изтестваме камиона. И с едно сложно паркиране, ако е възможно, разбира се. Сега ще видим колко е тясно, защото знам, че в Италия са мега тесни нещата, където паркираме, в принцип.
Ем, сега колко време ще ни е нужно да го паркираме. Аз се заходя по моя си начин. Ех, това тъпо ли марке, тук ли трябваше да го оставят? Няма да стане така, както си мислях аз, затова ще го сгъним още повече. Сега би трябвало да го изправим, да видим къде ще се намираме. До оградата, още малко. Даваме задна и почваме да го чупим, обаче трябваше на другата страна да го чупя, защото... Сега ще заходим само назад и изправим го и ще влезем директно на задна. Покрай това дългото, другото голямо тримарке. Не съм професионалист в паркирането, общо взето самоук съм. Никой не ми е обяснял как трябва да се паркира, но мисля, че понякога се справям, понякога не се справям. Това всичко зависи от видимостта в огледалата най-вече, защото когато са големи хубави огледала, аз имам видимост и мога да го паркирам добре. Обаче сега съм много близко до оградата и тук няма да ми стигне място. Няма да ми стигне място да го изправя. Е, вече трябва да изправим влекача и да видим аджаба къде се намираме на рампата. Мисля, че се намира много далеч от тази рампа. Да изправим, да видим. Няма ли да ми вържи днеска? И много далеч от целта. Много далеч от целта, пичи. Няма да паркирам. Съжалявам, нямам нерви. Отлично постижение. Ограничен тест драйв 999. Това е, мисля, защото това е последният камион, който има в играта. Отлично и просто ново постижение. Красив е камион, нали? Не знам дали ви харесва, но мен е макефиатски много. Оставете един лайк, ще се видим съвсем скоро. Бай!